Първо, защото ще се измият улиците на София и ще се съберат всички буклучета, ще се урежат храстите и дърветата, ще стане много, много приятно, ще бодисат някои отдавна не бодисвани неща. Второ, ще дойдат много културни хора от цял свят и ще се запознат с много културни хора от България, ще се родят много културни хора, които ще останат да живеят в България и ще стане много по-културно положението в България. София е най-хубавият град в радиус 30 км. Освен това, в София има от всичко по-много.